Здравейте! Целта в това видео е да ви запознаем с една доказана и ефективна система, чрез която ще можете да увеличите дохода си 2-3 пъти в следващата една година, независимо от това, с което се занимавате в момента. Замислили сте се, че в живота ни има три основни ресурса, благодарение на които можем да имаме всички неща, за които мечтаем, като семейство, луксозен дом, пътешествия и какво ли още не. За съжаление, често сме принудени да заменяме своето време или здраве, за да изкарваме пари. Пари, които вечно не достигат. На този етап има ли нещо, което бихте искали да имате в повече? Какво бихте правили, ако разполагате с достатъчно здраве, пари и време едновременно? Бихте ли променили нещо? Позната ли ви е тази матрица? Учи прилежно, за да си намериш хубава работа, за да имаш добра пенсия, 45 години време срещу пари. Това ли е вашия план за бъдещето ви? А какво ще кажете за следния план? От 1 до 3 години труд, за да достигнете своята финансова свобода. В този пример и двамата изкарват една и съща сума пари, но начинът, по който ги изкарват, е различен. Идеята, с която ще ви запознаем днес, ще ви даде възможността да започнете да създавате своя актив още сега, без инвестиции и без риск, използвайки готова и доказана система. Система, с която вече хиляди хора, включително и в България, получават своите високи и стабилни ежемесечни доходи. Каква е идеята? Всеки от нас има сигурни разходи за храна, сметки, дрехи, продукти за лична хигиена и здраве. В случая ще използвате последните два разхода – вашите лични консумативи. Ако кажем, че във вашето домакинство харчите 100 единици на месец, това може да са 100, 200 или 500 лева, то вашият сигурен разход за година става 1200, а за целия ви живот достига 100 000 единици. Представете си, че това е вашият капитал. Да, сигурно е, че ще го изработите и ще го изхарчите. Въпрос: какво бихте направили с този капитал, ако го притежавахте сега в ръцете си? Може би щяхте да потърсите начин да го инвестирате. В реалността обаче вие го харчите под формата на разход като клиенти в търговската мрежа. По този начин вие губите повече от 90% от вашия капитал, захранвайки посредниците, и едва 10% от вашите пари ви се връщат обратно под формата на стойност в продукт. Бихте ли направили това с капитала си? Нека сега ви покажем и по-печеливш начин. Вашият капитал може да бъде инвестиция. Съществува производител и търговска марка 2 в 1. Завода работи вече повече от 30 години, обслужвайки 30 държави. Продуктите се произвеждат в Германия, така че за качеството можем да бъдем спокойни. Съответно, вие имате възможност да бъдете VIP клиент или тъй наречения сътрудник на този завод и да закупувате продуктите си директно от производителя. Възможност за малки поръчки, бърза доставка до вашата врата и безплатна регистрация само с първата поръчка на вашите продукти. Това ви дава възможност да премахнете всички посредници и от тук нататък да получавате обратно цели 51% от парите си под формата на висококачествени натурални продукти. Единствено сменяйки пътя на продукта, вие вече използвате 5 пъти повече от своя капитал за себе си. И сега още един въпрос. Бихте ли споделили тази информация и на вашите приятели? Бихте ли им дали шанса и те да се възползват повече от своя капитал? Ако отговора ви е да, то единствено с вашата препоръка вие може да създадете сигурен месечен доход за себе си и да получавате до 49% от създадения оборот под формата на ежемесечни бонуси във вашата банкова сметка. И така, какво предпочитате? Разход в търговската мрежа или инвестиция в създаване на собствен актив за високи и стабилни доходи? Изборът е ясен. Град Ален, Германия, област Вестфалия. Тук се намира LR Health & Beauty, една от най-големите компании за директни продажби в Европа. LR работи успешно в този бранш вече повече от 30 години, като през 2015 година спечели награда за най-бързо развиваща се компания в бранша в Европа. От момента на създаването си през 1985 година до днес, компанията успя да напише една впечатляваща история на постоянен възход и развитие. От самото си създаване, оборота на LR се увеличава постоянно всяка една година и компанията навлиза във все повече нови пазари, като в момента работи официално в 30 страни по света. И все пак, най-очевидните показатели за успеха на LR, това са количеството нейни партньори, които благодарение на резултатите си получават свои собствени автомобили от компанията, и по-важното – високи и стабилни доходи. А сега нека обърнем внимание на продуктите, благодарение на които нашите партньори бележат своите успехи. Компания LR произвежда висококачествени сертифицирани продукти в сферата здраве и красота. Продукти, които всеки от нас ползва в своето ежедневие, като например паста за зъби, шампуани, кремове, парфюми и така нататък. Качеството на продуктите на LR е доказано с множество сертификати, между които Дерматест Германия, гарантиращ, че продуктите са безвредни и стават дори за бременни жени, SGS Институт Фрезениус, медицински институт, даващ сертификати само на най-добрите продукти, както и IASC, сертифицираш единствено продукти с правилно обработен гел от алоевера.
Интересно е да наблегнем, че компанията е член на Асоциация за натурална козметика, както и на ВКЕ Германия, асоциация за висш клас козметика, в която членуват марки като Chanel, Dior, Cartier, Clinique, La Prairie и много други в този клас. Нека сега обърнем внимание на топ продуктите на Eller. Компанията е известна със сътрудничеството си със световно известни звезди, които стават създатели на свои лични ароматни серии, като Брус Уилис, Каролина Куркова, Гуидо Мария Кречмер, Кристина Ферейра и други. Hey, all you guys at LR. Very cool working with you. Компанията произвежда още декоративна козметика в среден и виш клас, както и пълен набор от продукти за грижа за лице, тяло и коса. Продуктите за грижа за здравето в Eller също са нещо специално и са водещи за компанията. Eller е най-големия производител в света на продукти с алоэ вера, като най-ценни са алоэ вера гел за пиене, прочистващ организма от токсини и подобряващ работата му, и алоэ вера бокс, кутия за бърза помощ при охапвания, възпаление и всякакви наранявания на кожата. Компанията произвежда и най-висококачествената коластра за силна имунна система. Доказан продукт против стрес, както и пълен набор от естествени витамини, минерали, пробиотици, омега-3 и не на последно място серия за здравословен контрол на теглото, наречена FigoActive. Също така, от 2016 година компанията стана един от малкото производители на уреди за домашна анти-ейдж грижа за кожата под марката Zeitgard, включваща и нанотехнологични кремове с злато и куприна, диамантен прах и още. В случай, че в момента сте на лична среща с партньор на Eller, опитайте продуктите още сега и се поинтересувайте от неговите лични впечатления. Едно е сигурно, продуктите на Eller са една чудесна и неограничена възможност за създаване на сигурен месечен доход. Уверете се сами! След като се запознахте с компанията и нейните продукти, нека сега ви покажем как можете да създадете вашият успешен бизнес с Eller. Ставайки сътрудник на Eller, вашият разход се превръща във ваш собствен оборот. Нека предположим, че сте споделили идеята с Мария. Тя също става сътрудник със своята първа поръчка, на която посочва, че вие сте човека, който я споделил за Eller. Забележете, от тук нататък тя сама ще се обслужва директно от завода, а не от вас. От вас не се изисква да й доставяте продукти и да я обслужвате като дистрибутор. Вие просто сте й дали информация за Eller и точно поради тази причина компанията прибавя нейния оборот към вашия и така вие вече имате общо 500 лева оборот. Споделяйки на още трима свои приятели, общият ви оборот, който сте създали за завода в този пример е 1450 лева. Разбира се, бонусите в Eller се изчисляват по точно определен маркетингов план, в който, тъй като сега няма да навлизаме подробно, нека просто кажем, че в този пример вашето възнаграждение ще е около 200 лева. Повече оборот означава повече бонуси. В този бизнес всичко зависи от вас. Вие сами определяте вашият календар и сами избирате кога и на кой да споделяте. Добре дошли по пътят на свободата. Следващия пример ще наблегнем на това, че в Eller целта ни не е просто да записваме хора. Подкрепяйки и развивайки своите партньори, вие ще получавате и все по-големи бонуси. Именно затова тук говорим за партньорство на 100%. В случая виждате същите 4 партньора от миналия пример, но заедно с техните групи общия ви оборот вече е 15 000 лева. Те печелят, вие печелите и завода печели. Истинска партньорска работа. В този пример, доходът ви на месец е 1300 лева и това е вече една много добра стъпка към вашата финансова свобода. Представете си колко би бил вашия доход с 6, 8 или 10 активни партньора. Забележете, вашата клиентска мрежа с Eller може да се развива във всички 30 държави, в които работи компанията. А това означава едно – доход без граници. Виждате ли вече как чрез Eller и вие ще можете да създадете актив за висок и стабилен доход, без инвестиции, без риск, променяйки просто пътя на продукта? Като допълнение с Eller можете да изкарвате и бързи пари. Като сътрудник, вие поръчвате на заводските цени, ако желаете, можете да препродавате продуктите с 40% надценка по цените в каталога. Това не е основната идея, но е една чудесна възможност да изкарвате бързи пари в случай, че имате нужда. За целта в компанията и в нашия екип имаме доказани инструменти, които ще ви помогнат. Например, Starbucks, кутията с тестери на парфюми и тест пакета на екип Leverage 21. Попитайте за тези инструменти още при вашия старт. Eller ни предлага и уникална по рода си автомобилна концепция. Volkswagen, Mercedes и Porsche са марките автомобили, които компанията предоставя като бонуси на своите успешни партньори. Най-вероятно вече сте виждали автомобили на Eller в улиците на България. Ето и един пример. Това е маркетинг плана на Eller. Ограничение на дохода и развитието не съществува и вие сте свободни да постигнете толкова, колкото желаете. А сега вижте първите 4 нива от младши менеджер до лидер на група. Стартирайки в Eller, през първата половин до една година, целта ви ще бъде да постигнете всяко едно от тях, достигайки доход до 2000 лева на месец. Възможно ли е да го направите? Нека да видим какво сочи статистиката. За да постигнете титла младши лидер на група с доход от 1500 лева на месец, получавайки като бонус и напълно поддържан автомобил Mercedes A-клас, ще е необходимо да намерите поне 6 активни партньора, които с удоволствие и хъс да развиват бизнеса с Eller заедно с вас.
Забележете, ако кажем, че откривате само по един активен партньор на месец, то след 6 месеца ще постигнете тази първа по-сериозна цел, която след това ще бъде трамплин за още по-успешното ви развитие в бъдеще. 6 месеца активни действия за доход от 1500 лева на месец и чисто нов автомобил Mercedes A-Class. Дали си заслужава? Мисля, че и сами можете да си отговорите на този въпрос. Добре е също така да знаете, че доходът, който изградите в LR, остава и в наследство. На този етап в България вече има много хора, които изкарват завидни допълнителни основни доходи, ползвайки и препоръчвайки продуктите и бизнес модела на LR. Домакини и майки с деца, лекари, счетоводители, менеджери на фирми, търговски представители, хора със собствен бизнес и много други. Всички те видяха в бизнеса с LR средство да повишат стандарта си на живот, без да поемат рискове и достъпна възможност да постигнат своята финансова свобода. А сега нека да видим и няколко истории на партньори в нашия екип, за които LR вече се е превърнал в основен бизнес. Това са Георги и Детелина от град Враца. Млади родители от град, в който възможностите за развитие не са много. Вярвайки, че заслужават повече, те изградиха доход от над 1000 лева на месец, получавайки обороти дори от Италия и Испания. Днес те имат повече време да се радват на своята малка принцеса и са доказателство за това, че няма значение къде живееш, за да се развиваш в LR. Катерина Огнянова е бивш банков работник. След преместването си от Украина в България, тя вижда в бизнеса с LR възможност да реализира себе си, без значение от това къде живее и по този начин да бъде независима. След нейния старт, за по-малко от година, тя достига близо 1500 лева доход на месец, което доказва, че амбициозните жени могат да изградят успешна кариера с LR. Илия и Христина Медарови, собственици на хотел, борса и ресторант. В модела на LR те откриха много преимущества спрямо техните традиционни бизнеси, а именно възможност за международно развитие без крупни инвестиции и същевременно неограничена перспектива. Техният опит им показва, че с LR могат да бъдат по-независими в живота и да имат повече свободно време за семейството си и стабилност за своето бъдеще. Таня Досева и Юлиан Огнянов. Майка и син, които преди LR търсят успех си в множество различни сфери. Таня е танцор, хореограф, а по-късно директор за страхователна компания. Юлиан е диско и радиоводещ, музикален продуцент, а след това се занимава и с реклама. Започвайки историята си в LR през 2009 година, още в първите 6 месеца достигат доход от 1500 лева, а на края на първата година 2000 лева на месец. Днес в бизнеса с LR те изкарват над 6000 лева месечно и това е поредното доказателство, че LR може да осигури стабилно финансово бъдеще за хората, търсещи успех. Християн и Диана. Дълго време работейки отделно с малко време за себе си, те са посрещнати от тежък фалит по време на кризата и отново са принудени да се справят с положението. Откривайки LR, те са запленени от възможността да работят заедно и да гледат в една посока. В днешно време те са успешно LR семейство с доход от близо 7000 лева, което доказва, че чрез LR едно семейство може да гради общ бизнес и да има достатъчно време за себе си и своите деца. Примерите за успех в LR далеч не свършват до тук и едни от най-ярките истории в бизнеса са тези на лидерите, взели решение да станат професионалисти. Зиси Сахладас е гръцки лидер, започнал бизнеса докато е работил като данъчен служител, а днес изкарва над 30 000 евро и изградил мрежи в над 10 държави по света. Христос Вългаридис и Пени Никополу са едни от 50 човека, постигнали ниво президент с доход от над 80 000 евро, а историята на Хогарт и Таня Кунът е една от най-вдъхновяващите в компанията. Започнал още като ученик от бедно семейство в Германия, Холгард достига най-високото ниво в компанията, променяйки напълно живота си. Едно става ясно. Успехът в LR е за всички. Всеки от нас мечтае за различни неща. Някой за по-добра грижа за своето здраве, други за възможност за допълнителни доходи, 200-300 лева на месец, а трети за повече време със своето семейство, големи постижения в живота и високи доходи. С LR всеки може да постигне това, за което мечтае, независимо какво е то. И именно затова успехът в LR е за всички. Тържества, пътешествия, срещи с звездите, тимбилдинги с екипа и магически вечери на признание и забавление. Това ви очаква, развивайки се с LR и нашия екип. Leverage 21 е готова система за обучение и работа, която ще ви подкрепи от самото начало. Онлайн тренинги, семинари и обучение на живо във вашия град, тимбилдинги и пътешествия, както и лична работа с опитни партньори, които ще проведат първите ви срещи заедно с вас. В нашата система не е нужно да имате предишен опит или да разбирате от този бизнес. Всичко, което е необходимо, е просто да желаете успех и развитие сега. И така, вие току-що разбрахте за идея, която може да превърне сигурния ви разход в инвестиция, носеща сигурен доход. Не изпускайте шанса си и се възползвайте още сега.
Защо сега? Защото всеки ден вече хиляди партньори на LR споделят идеята на хора, между които може би са вашите приятели, колеги или дори роднини. Всеки ден някой регистрира вашите познати и завинаги започва да получава своят авторски хонорар вместо вас. Не пропускайте своята възможност и действайте сега. За успеха не е нужно съвършенство, а скорост. А сега попитайте човека, който ви даде това видео, как точно се стартира в този бизнес и вземете своето решение. Променете живота си заедно с нас чрез бизнес, в който нищо не рискувате, а можете само да спечелите. В който ние, като професионалисти, ще ви обучаваме и напътстваме по вашия път към успеха. Каква по-добра възможност от това да подобрите качеството на своя живот? Натиснете бутона за старт още сега, а ние, лидерите на система Leverage 21, ви очакваме на следващия семинар във вашия регион, за да се запознаем лично с вас. Желаем ви успех!